някакви въпроси възникнаха ли с намирането на различните видове стратегии, защото днеска продължаваме с стратегии. Смесена стратегия, това е тези две вероятности, затова са написани с P1 и P2 равно на единица, с които вероятности играча избира първа стратегия или втора стратегия. Значи стратегиите си пак две. Но той избира всеки път с някаква вероятност едната и другата стратегия. Естествено, ако едната от вероятностите е единица, то тогава той ще играе в чисти стратегии, стари стратегии, само докато нямаме някаква дилинираща стратегия, то няма смисъл играч А да се опитва чрез чиста стратегия да максимизира своята печалба. Може би чрез смесена стратегия той ще постигне повече, отколкото чрез чиста стратегия. Неговия максимум колко е? 2 съответства на стратегия 2. Въпрос. Може ли той, смесвайки тези две стратегии, да постигне печалба по-голяма от този максимум, т.е. да не играе
играть в чисто стратегия. И при това, играйки по някога първа, рискувайки да спечели само едно, но получавайки шанса да спечели три, да увеличи своята печалба. Тук вече става дума не за печалба, а за очаквана печалба. Сега ще видим какво е това и как се смята и какво следе. И тя да бъде по-голяма от въпросния максимин. Играч Б съответно ще има своите стратегии, първа и втора, които ще използва с вероятности Q1 и Q2, където Q1 плюс Q2 е равно на равница. И разбира се, играч А не знае какво ще избере играч Б. Тогава да видим как ще изглежда математическото очакване на печалбата на играч А. Ще го напишем така. И пишем едно по P1 по 1 плюс 3 по P1 по 2 плюс 3 по P2 по 1 плюс 2 по P2 по 2. Знам, че вероятностите не ги обичате. И сега може да възникнат въпроси защо. Моля? Учили ли сте вероятност? Добре, ясен ли ви е този израз? Защо математическото очакване на печалбата на играча А е равно на това? Значи печалбите са тук. Тук е P1, тук е P2. Ако играта се играе много пъти, това говорим за математическо очакване, то с вероятност P1, ако играча играе първа стратегия, и с вероятност P1 играч B играе неговата първа стратегия, то с тази вероятност, едната друга, защото двамата правят независимо който изглежда своите решения. С тази вероятност играч А ще спечели едно. С тази вероятност играч А ще спечели три, когато играч Б избере втора стратегия с вероятност Q2. И съответно, когато играч А играе с вероятност P2 и своята втора стратегия, ще се получат ето тези печалби. Ако изглежда този въпрос, ще видим нататък как играч А да си избере своите P1 и P2. Желателно е те да са такива, че каквото и да прави играч Б, печалбата, която ще получи играч А, да бъде максимална. Печалбата в смисъл на математическо очакване, а не еднократната печалба. Еднократната печалба и аз се някой да ще се случи тези. Каквото и да правим играч Б. Хайде да видим ето така едно спомагателно средство. Понеже вероятностите са от 0 до 1. Така имаме
Appello, tu che lo citano, appello, è nulla. E c'è volta nel graccio A, capite che vuoi dire, appello, capite che vuoi dire. Някаква смес между двете стратегии, то печалбата ще бъде някаква смес между три и две. Това са играча, а не е тази схема, която прави. И съответно, ако тръгнем от едно към три, ето така. Ето тук някъде неизвестно къде се пресичат тези две линии на началото и тук графично бихме могли да намерим колко е по този максимум, защото нали виждате, че тук е максимум на тази фигура на това. Естествено, ние бихме могли да намерим тази точка. За нас е важното за момента, че тя съществува. Ако имаше някоя доминирана стратегия, тя щеше да е някъде. Примерно, ако имаше една доминирана стратегия такава, тя щеше да е тук. Тя е доминирана от тази стратегия. Все едно разглеждайте тази матрица като резултат от елиминирането на всички доминирани стратегии. Имало е много доминирани, ние сме ги махали, махали, махали. И са останали само недоминирани. Затова аналитика може да има всякакви чертички отдолу, които не ни интересуват. Те се отвърстват на... Какво се разгълва? И така не може да изгледа. Не можем така да изгледа. Еми, забраскайте го тогава. Какво да направя? Да пиша и аз с нещо, което не може да се крие, за да играем при равни условия. Си донесу цветни маркери за хартия, но изтриваем. Проблемът е, че следващия вторник вече ще бъде шарен. Аз това ви го нарисувах за илюстрация, дали къде ще се разположи някоя доминирана стратегия. Е, и остава да търсим в бъдеще въпросната такава точка, която съответства на някаква смесена стратегия. При това забележете, че тази точка си е така, независимо от това какво ще си избира играч Б като смесена стратегия. Играч Б може да си избере първа стратегия, на която съответства печалбите 1 и 3. Но понеже играча понякога, даже по-често, ще играе втората си стратегия, или тази точка е стегляна сам, то единицата като печалба ще се случва по-рядко, макар и играч бъде играе само първа стратегия,
понеже просто играч, а по-често ще играе втора стратегия. И тройката или двойката, които са най-дивите печалба, ще се случва по-често, тъй че в крайна сметка ще се получи някакво усъвняване. Ако сега мерим тази печалба, ние можем да видим, че тя се намира някъде между 2 и 3. Не виждаш сега. Може да е 2,5, може да е 1/3, няма да смятаме. Но е някъде между 2 и 3. Което означава, че очакваната печалба, ще бъде по-голяма от максимина на играч А. И следователно има смисъл той да играе някаква смесена стратегия. А стратегията 0-1, съответстваща на максимална стратегия, може да я разглеждаме като някакъв частен случай на смесена стратегия. Тоест, всяка чиста стратегия може да я разглеждаме като частен случай на смесена стратегия, при която една от вероятностите е равна на единица, всички останали са равни на нула. Така разширихме понятието стратегия с смесена стратегия. А тая точка също показва вероятността на кои? Тя показва отчитаното с каква вероятност ще се използват стратегия 1 и стратегия 2. А отчитано тук ще показва очакваната печалба на играча. Тъй че всичко показва тази точка. Показва и смесената вероятност, показва и очакваната печалба. Много полезна точка. За съжаление, тази точка може да я намерим само когато случай е двумерен. Или сводим до двумерен. В останалите случаи тази точка, или по-скоро нейните координати, които ни интересуват, се намира чрез едни забавни изчисления, до които ние непременно ще стигнем. Това беше когато двамата играчи са разумни и играят един срещу друг. Единият се стреми да минимизира очакваната печалба на другия, другия съответно се стреми да максимизира своята очаквана печалба. Сега... Това са нечестна игра, която винаги губи единия. Несправедливо. Нечестна е, когато играе джентълмен. Защото джентълмените винаги печелят. Ако престанат да печелят, след променят правилата и отново печелят. Когато един от играчите е джентълмен. Въпреки че този аспект не се разглежда в теория на участието на джентълмен в играта е променено на разнобайност. Тогава най-добрата стратегия е някаква нова. Да набием джентълмена и да изгледаме в играта и отново да си играем като си правила. Представете един джентълмен, който решава, че както играете шах, тази фигура, която му пречи, той може да я вземе с някоя, която на него не трябва. Казва и сега моя кон ще се движи този път е махнат. А когато вие кажете, а може ли моя да се движи, иначе той казва не, това беше само онзи ход. А сега вече нали, правилата са си такива. Каквито ги писахме там, както се наричат човешките правила. Сега
ще ви дам един забавен пример за едно равновесие. Забавен е най-вече със своето име. Но не можеш да ви го дам преди да си изясним за смесени на стратегии. Ще вземем една такава матрица. Но тя, разбира се, е само иллюстративна, но може да се намерят две. Това са двама играчи с две матрици, които са насложени една върху друга. Първото число във всяко квадратче е печалбата на А, второто е печалбата на Б. И сега, ако забелязват по-наблюдателните от вас, има две равновесия на наш. Това е равновесие на наш и това е равновесие на наш. И сега ще дефинираме едно равновесие, наречено равновесие на треперещата ръка. Това казах, че е забавно. Ако един играч използва едната стратегия, да кажем тази стратегия, с вероятност 1 минус епсилон и втората стратегия с вероятност епсилон, където епсилон е малко число. Малко. Достатъчно малко се казва. Много малко число. Тоест, той не играе винаги само първа стратегия, понякога рядко забавление просто му трепва ръката и играе втора стратегия. И да видим каква ще бъде неговата печалба. Едно минус епсилон. Едно. Да. Плюс 0 по епсилон. Това е когато играч Б играе първа стратегия. И 2 по 1 минус епсилон. Плюс 2 по епсилон. Когато играч Б играе втора стратегия. Да кажем така. Б1 и Б2. Сега трябва да ги сметнем. Едно минус епсилон. И какво имаме? Две. Само две. Не бе. Тук е епсилон Б. Тук е епсилон. Само епсилон. Да. Едно минус епсилон, да. Две по едно минус епсилон и епсилон по две. Тук е едно минус епсилон, а тук какво стана? Две минус две, двапъти само две. И две минус два пъти епсилон плюс два пъти епсилон е равно на две. Да, е две. Да. И понеже епсилон е някакво малко число. По всеки път, когато избира
получаваме епсилон, примерно по ефа от единица, т.е. след това плюс 0 по епсилон, като това са, това е печалбата на смисъл. Или нали търсиме играча, която играе B1, 1 по 1 минус епсилон и 0 по епсилон, която играе B по 1 минус епсилон плюс 2 пъти епсилон. Само че нещо не го взех както трябва принцип, ще помахна. Няма да го разглеждаме, ще го разглеждаме следващия път. Кой е? Следващия път е следващата седмица, по следващата. Добре, ще го махнем. Има противодействие между играч А и играч Б. Но естествено този случай не обхваща случаите, когато играч Б по никакъв начин не се стреми към нещо. Той не се стреми нито да намалява печалбата на другия, нито да увеличава своята печалба. Той е, както се казва, неутрален играч. Защо играе? Защото няма друг изход. Играе. И играеш и вътре на трон, и играеш. Примерно, вие сте на... Вие продавате някакъв продукт на пазара. Пазара е играч, той може ли да се откаже и да каже аз не играя? Тоест край, този продукт няма да се продава. Пазара е неутрален играч. Той е, какво казва, цените се вдигнаха, цените намаляха, вие губите, вие печелите. В съответствие с вашите решения, забележете, а не с решенията на пазара. При него нещата се случват така, както се случват по неговите си закони. Но той не се стреми да направи нещо против вас. В случая той е един такъв неутрален спрямо вашия успех играч. И освен това, той не се води от някакви рационални съображения, когато скоби или в кавички казано, той взима решение какво ще стане на пазара. Такива примери има много и най-общо втория играч се нарича природа. Като под природа се разбира цялата отражаваща ви среда, която играе някакви стратегии, но отношението и към вас е неутрално. То може да бъде с някакви вероятности. Може
Какво значи хаотично? Тези вероятности са безкрайно малки числа, тъй като има безкрайно много стратегии с еднаква вероятност. Как разбирате от хаотичност? Играе по случайен начин своите стратегии от срещната страна или по някакъв закономерен, но неизвестен на вас начин, който за вас изглежда случайно. Защото вие, ако не знаете закономерността, за вас това е нещо случайно. Евентуално вие може след някакви наблюдения да установите някаква, макар и проста закономерност, но това е в бъдеще. И сега ще разгледаме една такава матрица. 0, 5, 1, 3 и 3, 2. Разумният е играч А. И тук са написани загуби. Играч А. Заради? Да, това е особено. Не са неговите печалби, а са неговите загуби. В конкретния случай, ако искаме да конкретизираме матрицата, става дума за три състояния на суровината, която ще постъпва в един завод. Тоест, това е най-благоприятното, така? Стоп. Число горе. Не. Обърнах матрицата. Значи, играча е средата и има две състояния. Едното е с, казва се, суровината е с малки примеси. Да, първата. Малко примеси, т.е. сравнително чиста суровина. А втората е с големи примеси на суровината. А играч Б сте вие, разумни играч, който трябва да избере технологията на преработка на суровината. Има три технологии. Но и при трите технологии, в зависимост от това каква суровина ще постъпи, ще има някакви загуби. Загубите са за играч Б. Нали ви казах, че са, ето сега ще ви видиша. Б. И е, така ще напишем на за да може да го рисуваме в момента случай след малко. Това нещо. Ясно е, че тази технология тук е много добре адаптирана към суровина без примес. Да, загубата ще бъде нула. Но е зле адаптирана към суровина с много примеси, тогава загубата ще бъде пък много голяма. И другите имат своите действия на достатъци, както забелязвате, никъде няма доминация. Три е по-малко от 5, но едно е по-голямо от 0, няма доминация. Три е по-голямо от 2, но едно е по-малко от 3, пак няма. Няма доминираща най-добра технология, за да си изберем нея. За съжаление. А природата ви подава тези суровини по случайен начин. Тя не се вълнува от вашите печални загуби. Не се изстреми, примерно, да максимизира вашите загуби. Просто е така. Сега, разбира се, ние
бихме могли да си изберем някоя стратегия по правилата, по които преди сме работили. Какво може да иска тук нашия играч, понеже това са загуби, максималната загуба да бъде минимална. Максималната загуба тук е 5, тук е 3, тук е 3, значи някои от тия две стратегии и евентуално да смесва тия две стратегии, би могла да му свърши работа. Но това е когато другия играч е разумен, когато той се стреми да увеличи загубите на играч Б. А в случая това не е така. Защо играч Б да бъде толкова предпазлив, че да търси стратегия, минимизираща максимум на загубите? Може би има друг принцип. Другия принцип се нарича на пак същото нещо минимизиране, но не на максималните загуби, а на допълнителните загуби. Под допълнителни загуби се разбират тези, които са на неизбежните загуби. И сега ще видим. Неизбежната загуба при първа стратегия на играча на природата, неизбежната загуба е 0. Значи 0 над 0-та единица и над 0-та тройка. Това са допълнителните загуби. И сега, неизбежната загуба при стратегия 2 на тренировката, неизбежната загуба е 2. По-малко не може да бъде тук, но може да бъде повече. Вадим това 2 от всичките загуби, за да получим колко са допълнителните загуби. 3, 1, 2, 0, 3 е, така ще го запишем. 3 равно на 5 минус 2, равно на 3 минус 2, равно на 2 минус 2. За да видите как се получава. Разбира се, стана грозно, и това ще го напиша отново, но този път хубаво. Така. Неизбежна загуба 0 и 2. Ей така. Допълнителна загуба 0 равно на 0 минус 0. 1 равно на 1 минус 0. 3 равно на 3 минус 0. После пишем 3 равно на 5 минус 2. 1 равно на 3 минус 2. 0 равно на 2 минус 2. Това е матрицата на допълнителните загуби. И този път, надявам се, ще е по-ясно кое от къде се е получи. А най-долу, тясно, защо е 0 равно на 5 минус 2? Тази двойка минус тази двойка.
допълнителната загуба над неизбежната загуба е 0. Но тук пък допълнителната загуба е 3. Нещо трябва да ни подскаже, че въпросната стратегия, минимизираща максималната допълнителна загуба. Така, тук си говорихме за минимизиране на максималната загуба. Тук ще говорим за минимизиране на максималната допълнителна загуба, защото тази матрица на загубите превърнах се в матрица на допълнителните загуби. Ще бъде стратегия втора. Тук максималната загуба е 3, тук е 1 и тук пак е 3. И понеже това е минимума, стратегия 2 на играч Б ще минимизира максималната допълнителна загуба. Понеже обикновено се счита, че неизбежната загуба е включена в цената на произвежданата продукция, когато говорим за производство. Вие произвеждате при някакви условия, там имате някакви, да кажем, загуби, които винаги са на лице, технологични от условията на производство и така, те са включени в цената. И въпросът е, вие да не понесете в съответствие с някакви събития, които се случват вън и независимо вече от вас, да не понесете допълнителни загуби прекалено големи. Тъй, че ето ви още един принцип на взимане на решение. На избор на стратегия. Сега, тази матрица ще си оставим и ще си рисуваме. Най-после ще нарисуваме и една матрица. Thank you.
да кажем, ако искаме малко да разширим понятията, че това е вивката от долу на съвкупността от стратегия. Загуби. Тоест, ние може да си представим, че ето тук някъде има други точки. Но за всяка от тези точки, какво можем да кажем, че тя по някакъв начин е доминираща. Това е дума за Драковите, здраве. Примерно тази точка, която се отвезва, хайде така, както съм интересувал, на 2 и на 3. Тя е доминирана, макар и не строго, от тази точка, тази стратегия, която се отвезва на 1 и на 3. Значи нея можем да я елиминираме като доминираме. Тази тук, ако считаме, че съответства на 1 и 4, е доминирана от тази. Тази тук е доминирана от тази. И тази тук също. И по този начин са останали само недоминирани. Или, дали ги елиминираме недоминираните, за нас случая е интересна, като тази обвивка отдолу. Отдолу, защото става дума за загуби. Ако ставаше дума за печалби на играч Б, ние щяхме да гледаме обвивка отгоре. И обвивката отдолу няма да ни интересува. Но в случая нас не интересува обвивка отдолу. И сега можем да търсим някакви смесени стратегии. Какво значи смесена стратегия между C2 и C3? Смесена стратегия между C2 и C3 ще бъде всяка точка между тези две, върху тази отсечка. Да кажем... P1 C2 плюс 1 минус P1 като P1 е число ясно какво, то е вероятност между 0 и 1. Когато P1 е равно на 0, имаме чистата C3. Когато P1 е равно на 1, имаме чистата точка C2. В всички останали случаи имаме някакви смесени резултати. И сега да видим как изглежда това. Пишем си C2, това е 1,3. Пишем си C3, това е 3,2. И ги умножаваме. 1 минус 1. Едно. И това на какво е равно? Едно плюс 3 пъти по 1 минус 1. И 3 пъти по 1 плюс 2 пъти по 1 минус 1. Получаваме някакъв такъв вектор. Този някакъв такъв вектор какво се превръща? 3 минус 2 пъти P1
и в 2 плюс 1. Ето ви резултатите от тази смесена стратегия. Когато P1 расте, виждате, тази загуба ще намалява, но пък тази загуба ще расте. Ние нали не знаем какво ще направи природата. Ако знаехме, че природата няма да играе втора стратегия, ние естествено щяхме да махнем и да кажем P1 ще бъде единица. Ако знаехме обратно, ще кажем тук P1 ще бъде 0. Е, има ли вариант нашата загуба очаквана да не зависи кой да изберем такова P1, че очакваната загуба да бъде както е 9, нали помните, ето се пресичаше двете чертички, това означава да ги приравним. Да ги приравним двете прави, които зависят от P1, означава 3 минус 2 пъти P1 да бъде равно на 2 плюс P1. И ако това го решим за P1, да получим P1 равно на 1 трета. Сега ще проверим какво става при P равно на 1 трета. При P равно на 1 трета имаме 3 минус 2 по 1 трета и 2 плюс 1 по 1 трета. Тук е равно на 2 по 1 трета и тук е равно по чудеса на 2 по 1 трета. Тоест, при такава смесена стратегия, смесена между C2 и C3, очакваната загуба ще бъде 2 и 1 трета. Независимо от това, с каква смесена стратегия ще играе срещу нас природата. Т.е. с каква вероятност ще се случва една от много бога. Разбира се, ние можем да направим същите разсъждения и за смесена стратегия тук. Тъй като имам леки съмнения, че всичко това е било кристално ясно за вашите иначе кристално ясни мозъци. Сега ще го направим втори път. Но този път за C1 и за C2. И за разнообразие да не се бъркате с това P1, ще кръстим тук Пу. Сега пишем Q1 по 0,5, така ще събираме 1 минус Q1 и да събираме с 1,3. 1,3.
И получаем 0 плюс 1 плюс 2 по 2 минус 1 и 5 плюс 1 плюс 3 по 2 минус 1. Това е равно на 1 минус 1, а това е равно на 3 по 3 плюс 2 по 3 по 1. И сега отново трябва да ги приравним едно към друго, да намерим къде е тази смесена стратегия. Която ще минимизира очакваната загуба. И какво имаме? 1 минус по 1 равно на 3 плюс 2 пъти по 1 и имаме
има някакви вероятности на състоянията си. И ние ще кажем така. 0,6 и 0,4. Това са вероятност. Да, с вероятност 0,6 ще постъпи суровина с малко примеси, с вероятност 0,4 ще постъпи суровина с големи примеси. Да видим как това ще промени нещата. Как може да го установим това? Ако говорим за конкретния случай, преди да започне да се строи някакъв завод, който ще преработва суровини на дадено място, се изследва въпрос с суровините. Не знам дали знаете, но когато някъде се строи завод за преработка на нефт, се поставя въпроса, а какъв нефт ще преработваме? Служение на Кремиковци. Да. Къде е нефт? Е, сега. Къде е този нефт? Това има значение за транспортните разходи и за логистиката. Но за технологията, по която ще се преработва, това няма значение. Затова особено забавно звучаха напъните на някои, които казаха: ние ще се откажем от руския нефт, който преработваме в нефтосуров газ и ще почнем да си внасяме ефтин нефт от Саудитска Арабия. Те там са ни приятели. И ще ни го дават почти за целувка. Да, обаче. Възниква така първият въпрос. Те ще ни го дават, а как стои въпроса с логистиката? Този нефт ще мине ли през проливите в танкер или няма да мине? Защото може да не го пусне Турция. Танкерите са кораби големи, те спират движението през проливите, и освен това създава риск от авария и да се оплеска цялото крайбрежие най-вече на Турция. Тъй, че там има такива ограничения. Това по въпроса за логистика. Второ, като дойде този нефт, който се води лек нефт, и не е приспособено на да е наречено рафинерията за неговата преработка, ние какво ще го правим? Трябва да я спрем и да сменим технологията като минимум. Ако не да сменим цялото оборудване, за да може да преработва така се. Защо тогава, например, става за друго, да отиваме за Кремиковци и храна, не са били за водите с стомана преработващите? Кремиковци се добива желязо. И за него се прави стомана, в Радовец не се добива, се произвежда машин. Беше сумяна, била чакъв там от Русия, от Съвещи. Ви се прекалено преди казвам, и вие готово се работи на Западова си. Ще работи, защо? Сега, въпросът за загубите, разходите, дотациите и субсидиите, предлагам да го оставим, за да не се отресваме от темата. Но така или иначе, когато се взимат подобни решения, винаги се правят допълнителни анализи и изследвания на това, което ще се преработи. Ето сега, нали, вдига шум за строителството на някакъв завод, за добив на Волфрам. Значи, той Волфрама не е някак си равномерно разпределен в фискалната маса, която ще изкопава тази мина. Там ще има различни примеси, някои от които добре би било да се изличат и добиват, които и
някои, с които ще отидат като отпадък, някои, които ще отидат като особено вреден отпадък. Може би, знам, аз не съм биолог. Тъй, че всичко това отива в матрицата, да кажем така, на загубите. И когато се направят, а те са били направени още на времето, тези сондажи, и се знае, че с вероятност Ерика Гласа Украинева ще постъпи от това цяло, най-общо скажем. Кажете, какъв е въпрос? От отде го обсъждате, кажете ни какво ви предложите. Вие си говорите, не слушате. В момента, в който си отворите устата, вече преставате да слушате. Физиолог. Не може, например, да си миете зъбите и устата ви да е затворена. Също е физиология, такива закони на биологията, които колкото и да ви харесват, са такива. Когато говорите, вашето внимание е съсредоточено върху формулирането на фразата и върху слушането на нейната фраза. Откъде си говорите, кикотите си, ето е вратата, малко по-нататък е пазарната икономика. Като не ви е интересно, излизате през вратата, като искате в пазарната икономика, отивате, взимате си документите отдолу и отивате да я строите. Тя лази чак. Всичко ви е ясно, всичко знаете, за какво да си губите времето тук. Като те станат, кой бакалава, кой магистър, вие ще сте станали като минимум милионери. Какво чакате? Ако е толкова трудно и мъчително, ходете, има и природа, освен пазарна икономика, има и природа, ходете там. Ловете пеперуди, лунете ръпчета, елате на юни месец. Ако не ви хареса, елате на поправителната. Ако пак не се справите, по година ще сме пак тук. Живот ми да. Сведох ви нещата до една проста матрица на печалбите и загубите. Изберете си стратегии и следвайте. Ако тя не е успешна, може да играем играта втори, трети, енти път. Най-накрая ще оцелите една стратегия. Както е казал Черчил, можете да бъдете сигурни, че американците винаги ще намерят най-доброто решение. След като пробва всички останали. И така, връщаме се на тези числа. Те могат да бъдат намерени. Забележете. Изследвайки състоянието на природа. В нашия случай конкретно, чрез някакво количество сондажи и измерване. И тогава да видим как ще изглеждат печалбите, т.е. загубите, на равнище загубите. Хайде, търсим смесена стратегия тук. И какво правим? Намираме я накрая. Преди това какво правим? Пено. По. Едно. По 0,6. Защото вероятно са 0,6. После беше 3 по 0,4. Плюс 1 минус 5. По 0,6 и 2 по 0,4. И какво стана сега? Едно по 0,6 и тук 1,2.
плюс 1 минус 5 по 1,8 и тук 0,8. 0,65 плюс 0,8 минус 0,85 и тук 0,25 плюс 0,8 минус 0,85. Тук става 1,8 минус 0,05 плюс 0,65. И сега ще го смятаме ли като го приравним? Минус 1,21 равно на 0,8 плюс 0,41. То стана 1 е равно на 0,81. Или 1,6. Сега ще видим, ако 0,8 ги прехвърлим от тук с отрицателен знак, ако правилно съм сметал, тук ще стане единица. Това като го прехвърлим от тук, аз ще стане 1,6, правилно. 1,6. Или P1 ще стане равно на 5,8. Тогава да видим какво ще стане с загуба. 1 по 5,8 по 0,6 плюс 3,8 по 0,6 плюс 3 по 5,8 по 0,4 плюс 2 по 3,8 по 0,4. И сега трябва да го сметнем това. Какво ми да 3,8 плюс 3 по 3, 9,6, 5,4,8 равно на 8,4,8 веднъж тук и 9,6 и тук имаме 15 по 0,468 плюс 3 по 2,6 по 4,2,4,8 равно на 8,4,8, което е равно на какво е равно това? 1,05. Защо е 1 минус 5,8? Значи ако тази стратегия се следва
с 5-8 тази ще бъде с 3-8. Или е търси между това и това. Някаква смесена. Тя съответства на това. Да, да, но ти приравняваме, ти трябва да се получи максимум. И тук ги приравнихме това уравнение и това уравнение ги приемни. Добре. Сега трябва да проверим има ли тук някоя смесена стратегия, която да даде по-добър резултат от този. Само е това, ще си го запишем, е това. В един случай 1,8 минус 1,2,1 и 0,8 плюс 0,4 пм. И сега пишем очакваната загуба за смесена стратегия между C1 и C2. Пишем СПУ. СПУ ще бележим вероятността. Значи пишем 0 по 0,6 по 0. Тук пишем 5 по 0,4 по 0,4. Всъщност ние можем да запишем 1,2 минус 0,8 куб. Или имаме 0,6 минус 0,6 куб и 1,2 минус 0,8 куб. Добре, съгласихме се, плюс е така е, тази важен от това. А това е ку. И сега, ако ги приравним, какво ще стане? 0,6 минус 0,6 ку равно на 1,2 плюс 0,8 ку. И тук какво става?
му излиза отрицателно. Така ли? 0,6 е равно на минус 0,4 ку. И обаче с минус. Тоест, както и бе, получихме, ку ще ни бъде 0. С вероятност 0 ще се ползва тази стратегия и следователно с вероятност единица тази. Тогава какво получаваме? 0,6 плюс 4,1,5 1,8. Тази няма да се ползва, значи тази ще бъде единица и смятаме очакваната загуба, когато ползваме тази чиста стратегия. Очакваната загуба е 0,6 плюс това е 0,8. Да, понеже ку ще бъде 0, значи 1 минус ку ще бъде 1. Ние ку сложихме за вероятността, с която ще ползваме това. Просто от ляво на дясно ви карам. Тук беше P1 минус P, тук е 1 минус P.